Ето как правя изследването на хранопровод, стомах и тънко черво. То се нарича гастроскопия и аз го извършвам с ултратънък апарат, който е с диаметър само 5 мм. Мога да ви покажа как изглежда образа на каишката на часовника ми и на самия апарат, буквите. Апаратът е тънък, което създава минимален дискомфорт на пациента и сега ще ви покажа сравнение спрямо стандартен апарат. Ултратънкият гастроскоп, с който работя, е 2 пъти по-тънък, 2 пъти по-малък диаметър спрямо стандартния гастроскоп. Ето и сравнение спрямо химикалка. Виждате, че ултратънкият гастроскоп е по-тънък дори от химикалка. Това създава минимален дискомфорт на пациента по време на изследването. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Моля ви да споделите този клип, за да стигне до повече хора. Последвайте ме в социалните мрежи и ми пишете. Разгледайте и другите ми клипове по важни медицински теми. Пишете ми и ако имате нужда от изследванията гастроскопия и колоноскопия. До нови срещи!